Ալեքսյան ամջնջերի դրոշ է դրել անապատի ամասների զողողություններով, մակատումով, մի երկնչիր այն բանի համար, որ պիտի չարչարվես և երունաշնորհյանքն ապրելու հավատքի, հույսի և սիրո գործերով մատավար Ցեղասպանության նահատակների սրբադասումը կենդանալու նոր շունչ Քրիստոս մեզ սիրեցյալ եղբայրները հոգևոր պետեր և ներկայացուցիչներ այսօր մեր ամոթն եք վերարարում Աստված որ իր օրհնության ներքո անկրով պահպանի մեր ժողովրդին Hey, ich will nicht mehr. Was ist das մեր հայրենասիրությամբ, հավատքով, միասնական, աղոթքով պետք է առաջնորդվենք, պետք է հզորանանք և բոլորից պահանջենք, որ ընդունեն մեր ցեղասպանությունը, որովհետև միշտ էլ հզորների առաջ են խոնարհվում։ Որևէ թույլի առաջ որևէ մեկը չի խոնարհվում։ Մենք էլ պիտի հզոր լինենք, մենք էլ պիտի ուժեղ լինենք, որ բոլոր ժողովուրդներն էլ, աշխարհի բոլոր ժողովուրդն էլ և Թուրքիան էլ, թուրք ժողովուրդն էլ կարողանա գլուխ խոնարհել մեր առաջ և ներողություն խնդրի մեզանից։ Վստահ եղեք, որ այսօրվա ձեր քայլով և վաղվա ձեր մասնակցությամբ, Աստծո օրհնությամբ մենք պիտի առաջնորդվենք դեպի այդ հզորությունը և դեպի մեր պահանջը պետք է կարողանանք հասցնել մեր ժողովրդին և իլուր բոլոր աշխարհին։ Հիմա որպես միասնականության արդյունք, միասնաբար այսօր հայ եկեղեցին մեր ցեղասպանության զոհերին, 1,5 միլիոն զոհերին սրբեր հռչակեց և միասնական հայր մեր աղոթքով պիտի խնդրենք նրանց բարեխոսությունը, որ Աստված ուժ և կարողություն տա բոլորիս, որպեսզի մեր մեջ միասնականության ոգին էլ ավելի ուժեղանա։ Հիմա բոլորս միասին հայր մեր ասենք։ Այդ անվան համացան
դիամ զորություն, մենք չենք ուզել ազատ, գանքի բրնոդյուն, ուխտել ենք կրվիլ, այս սիրո մերնիլ, համոզված ենք, որ միայն զենքով գա հայոց բրգություն, համոզված ենք, որ միայն զենքով գա հայոց բրգություն, Ստամբուլը պիտի լինի արյան ձոր, ամեն կողմից գրիվ գսկսի շուրով, կոտորենք պաշկալան, ազնինք հեշկերմով, աջից մարդանը, ծաղից իշխանը, կրավենք հապատ, տարածենք սարսապ, արդաշնակցության, կրավենք հապատ. И никой не е забравен. Ние помним, ние изискваме. Изискваме престъпникът да признае вината си. Изискваме Турция да признае, че днешната им държава е издигната над убитите и измъчвани наши майки, бащи, братя и сестри. Ние помним и нашите светини, домове, отечеството ни, които бяха разрушени, ограбени, осквернени, опожарени и конфискувани от нас насилствено. Ние изискваме, настояваме Турция да върне нашето отечество, не нашите домове, не нашите земи, а нашето отечество, където хилядолетие наред арменският народ е творил, създал и живял. Скъпи приятели, днес ние помним не само нашите жертви, а помним и с благодарно сърце и всички онези, които в дните на арменския геноцид отвориха сърцата си, отвориха домовете си и подслониха нашите майки и бащи. Ние с благодарност помним как нашите братя, бягайки, бяха подслонени, приютени, десетки хиляди души арменци от България, от българския народ, където и днес ние тук живеем заедно, творим, създаваме в името на майка България. Но в същото време нашето сърце кърви от това, че докато целият свят се е издигнал и изисква от Турция да признае арменския геноцид, властите на майка България се страхува. Страхува се да е част от цивилизования свят. Да си част от Европа означава да споделяш същите ценности. Има по-ценно нещо от това да защитаваш правдата, не само за да помним, не само за да изискваме. Ние днес сме тук и за самите нас. Ние сме тук, за да сме честни, за да сме чисти и достойни. Първо пред себе си, за да можем да погледнем с чисто сърце в очите на нашите деца.
Нека тази чистота на съвестта никога да не изчезне от нас. Нека това достоинство да предадем на нашите деца, приятели, семейства и сънародници. Скъпи приятели, в този час, този миг, с ходатайството на светите мъченици от арменския геноцид, нека Господ Бог да благослови майка България и майка Армения и нашите братски народи. Нека Бог винаги да ни води в нашия път в борбата за правдата, истината и справедливостта. Бог с нас, бъдете благословени и нека тази вечер всички ние с чисти и спокойни сърца да се върнем в нашите семейства и с чисти сърца да погледнем в очите на нашите деца. Благодарим на всички вас, че този миг бяхте с нас, бяхме заедно. Благодарни сме на всички онези, които с сърцето си, с духа си от целия свят този миг са с нас. Благодарим ви. Град Адана, по време на най-черните дни на Отоманската империя, започва трагедия, която бележи началото на известния арменски геноцид. Народът на Армения беше принуден да гладува, беше измъчван и изтребван. Арменските къщи бяха изпепелени, докато жените бяха изнасилвани и изтезавани, децата бяха отвличани и продавани, мъжете бяха убивани пред очите, дори цели семейства бяха заличени. Те бяха обвинявани и осъждани на смърт, само защото се осмеляваха да се наричат християни. Тяхното единствено престъпление беше вярата им в Христос, който умря. Милиони и половина арменци бяха безжалостно изклани, защото не се отказаха от вярата си в Христос. Ненаказани и невъзпряни в изтребването на арменския народ, тези виновници за геноцида в Адана носят отговорност за тази сеч, която причиниха. Ето защо това е историята на народа.